Здравейте хора, казвам се Мария Кънева, добре дошли на моя видеоканал Мама Котка. Днес видеото ще е по-информативно, няма да е практика и ще си говорим по темата за лука и по-точно защо и кога се сеят семена. Семената на лука са чернички с сравнително големи размери, с една такава твърда обвивка, която съдържа и етерични масла. Сега тук ще ви покажа пример с моята самардала. Ето ги, чернички семенца, това е от цветенцето, сухата част, чашчицата, ето ги семенцата. Смята се, че семената на повечето лукове имат, така да го наречем, срок на годност или по-точно период, в който имат добра кълняемост само от 2 години. Именно това е причината повечето градинари да определят отглеждането на лука като едно такова доста сложно и неуспешно до някъде начинание. В същото време пък повечето от нас са успявали успешно да си отгледат прас лук от семена, който всъщност е от абсолютно същото семейство, както и другите лукове, които отглеждаме за глави. Лук от семена в професионални условия се отглежда за получаване на арпаджик. Това са малките главички, които обичайно купуваме от пазара като посадъчен материал с цел отглеждане на лук за глави. Това се получава при сеитба на открито, се насяват семената, отглеждат се до мънички луковички и на следващата година ние де-факто ги засаждаме с цел отглеждане на глави. Балъчката пък, по-едрия посадъчен материал, който купуваме, съдиме с цел, както го наричаме, за зелено. Това са средни на размер глави, които остават за производство на пера на втората година от цикъла на отглеждане на лук от семена. Ние, градинарите, всъщност можем да си отглеждаме лук от семена, от който да произведем глави още на първата година в домашни условия, ако предварително си направим разсад и ако изберем подходящите сортове. Именно по тази тема ще си говорим днес. Как да отгледаме глави лук с размери достатъчни още на първата година чрез разсад. Мнозина от вас ще си кажат, само това ми липсва сега да отглеждам лук от разсад, достатъчно разсад трябва да си правя, достатъчно място ме взема вкъщи на терасата. Аз обаче ще ви изтъкна няколко причини, поради които наистина да се замислите, че да си отглеждаш лук чрез разсад за глави, наистина си заслужава и има смисъл. Но преди това, вие трябва ясно да разбирате и да имате информацията дали този сорт лук, който ще отглеждате, е подходящ за такова едногодишно отглеждане. За съжаление, както и друг път съм споменавала, опаковките на българските производители и вносители не дават достатъчно подходяща информация за отглеждането на доста от културите на семената, които продават. Надявам се това постепенно да започне да се променя. Виждам определено напредък при някои фирми, които вече са започнали да описват по-подробно за това как обикновения градинар в хоби градините си може да си отглежда адекватно културите, чието семена е купил. В края на краищата, когато едни семена се продават като хоби разфасовка, мъничка, с малко семена, той съответно би следвало да има информация подходяща за хоби отглеждане. Да описва нещата, които да са полезни за хоби градинарите, като вегетационен период, период на засаждане или както в случая подходяща ли е културата за едно такова едногодишно отглеждане. Какви са всъщност предимствата на това да отглеждаме лук от семена? Първото предимство е, че има огромно разнообразие и ако на пазара ние можем да си купим или да си поръчаме съответно онлайн само няколко сорта лук от арпаджик, то от семената има доста по-голямо разнообразие, както след малко ще видим. От арпаджик обикновено какво има? Штутгартен ризен, един бял, един червен, обикновено някакви холандски, нали? Дори не ги знаеш какви са. Предполагам, че и вие сте намирали предимно и само такъв лук за посадъчен материал. От семена обаче могат да се открият най-различни сортове, подходящи за отглеждане за различни цели. Има сортове, които са подходящи за отглеждане на съвсем малки глави или буквално за зелено. Може да дам от време на време някакъв пример. Ето барлетката, например, зелен лук и съответно ние ги консумираме пресни. Има такива, които са по-люти, има такива, които са с по-нежен луков аромат, има сортове, които са по-подходящи за консервиране.
Има такива пък, които са с много дълго съхранение, които събираме през есента и след това консумираме през цялата зима. Не всеки лук е такъв. Има сортове, които се различават по размерите си и по формата си. Дали ще са кръгли, дали ще са от тия продълговатите, като тоската и тази роза-лунгата. Ето ги. Дали ще са някакви мънички, но пък с много приятен аромат, както са шалотите, например, или пък много големи, както са моите гиганти, които засяха заедно с вас. Някои сортове, нали, се славят с много големи размери и ние като си отгледаме големи глави, след това можем да се хвалиме с рекордите си. Другата причина, поради която можем да си отглеждаме лук от семена е, че ние отговаряме сами за качеството на посадъчния материал. До някъде за семената няма как да е, но след като вече ни е поникнало и почваме да го отглеждаме, ние си отговаряме за това. Когато купуваме от различни места лук за садене, от главички, ние не знаем при какви условия той е бил съхраняван. Именно условията, при които се съхраняват, след това може да са предпоставка да имаме некачествена продукция. Често градинарите се оплакват, че при садене, вместо да отгледат глави, лукът им тръгва да цъфти. Това в повечето случаи зависи от агротехниката, нали, която се използва, но и от метода на съхранение след това на посадъчния материал. Когато купуваме луковици, за чието качество и здраве не сме сигурни, до известна степен можем да рискуваме и след това с внасянето на различни вредители или патогени в нашите градини. Когато си отглеждаме лук от семена, ние до голяма степен избягваме опасността от пренасяне на вредители чрез чуждия посадъчен материал и, разбира се, можем да контролираме и да вземем мерки при отглеждането на лука. Другото голямо предимство е, разбира се, да удовлетворим своя експериментаторски дух и това творческо вдъхновение, което мнозина от нас имат в градинарството, когато искат да си отгледат нещо ново, нещо различно и когато още в края на зимата буквално ни сърбят ръцете нещо да посеем. Знаем, че още е рано за основните култури, но много ни се иска с нещо да стартираме. Луковете с голям вегетационен период са чудесно решение за това, още докато навън вали сняг, да започнем с сеитбата от дома. Освен на луковете, които можем да отглеждаме като едногодишни такива заглави, можем да си отглеждаме и различни многогодишници, каквито са лука шалот, каквито са левордата, самардалата, чесновия и луковия шивес, разни такива диви лукове. Не на последно място, разбира се, основна причина за това да избираме да си отглеждаме лук от семена чрез разсад е и цената на посадъчния материал. Докато в едно пликче имаме буквално в някои опаковки стотина семена, от които можем да произведем реколт още на първата година, то цената на арпаджика в сравнение с това излиза доста по-солено. Аз, разбира се, няма как да не спомена и недостатъците на това интересно начинание. Както знаете, аз винаги споделям с вас, включително и негативния си опит от различни неща, които съм практикувала в градинарството или съм срещнала като трудност. Казвам веднага основния недостатък, че семената на повечето лукове, нещо, което споменах в началото, са с висок процент кълняемо само през първите 1-2 години. След това тя значително спада. И ние не можем да сме сигурни, дори гледайки опаковките, всичките тези печати отдолу, някои публикуват само срока на годност, не кога са били пакетирани. Други пък в някои държави пък е на обратното. Трябва да се публикува само срока на събиране и на пакетиране, а не на срока на годност. И съответно ти като не си сигурен кога са били събрани, колко време са били съхранявани и съответно кога още достигат до тебе, става доста сложно. Повечето градинари категорично твърдат, че като отворят плика и насеят семената, дори да има добра кълняемост, на втората година, на третата буквално е много ниска. Разбира се, за това всъщност си има решение и това, което виждате в момента, поникналите семена на праза и тук на едрите глави лук, е доказателство, че това работи. Когато отворите семената, използвате ги,
Веднага след това прибирате в хладилника в някакъв плик, добре запечатан на вратата на хладилника, при някаква типична такава температура, не в камерата. Прибирате семенцата и на следващата година отново ги използвате. Аз абсолютно и категорично виждам отново, че това работи. Така че има го и този момент, и когато вие сте запознати, че това може да се получи, че може да си ги съхранявате, не е нужно цялото пакетче да изсипвате и да ви остане и за следващата година, за да може повече и по-разнообразни сортове да си отглеждате. Хайде набързо да ги прегледаме сега. Някакви сортове, които имам тук. Български сорт, българска селекция на Институт Марица, Асеновградска каба. 5. Тук, забележете, 2 изречения има написани, но най-важното е отбелязано. Високодобивен салатен сорт, подходящ за едногодишно отглеждане. Ето ви такъв вариант. Сега беше хубаво, нали, да има и вегетационния период, за да знам горе-долу кога да го сея, но може да се открие със сигурност такава информация навсякъде, като потърсите малко по-обстоятелствено. Ето ви лук Кармен, например. Да видим средно-ранен сладък сорт, добра съхраняемост, вегетационен период 60-70 дни. Салатен сорт с малък срок на вегетация. Тук си спомням, че няма написано за... ето. Всъщност има средно-късен сорт, подходящ за едногодишно отглеждане. Роза лунгата, той съответно тия като ги сея малко по-нагъсто, защото са продълговати и след това съответно и ги съдя така. Какво друго имаме? Разбира се, класика, Штутгартен ризен с дълъг срок на вегетационен период е 120 дни. Трябва да ги съобразявате тези неща, за да може да си ги разпределяте. И нещо друго, виждате тук, че съм ги насяла в един съд. Когато решавате различни сортове да сеете в един съд, задължително се съобразете с това да са с сходен вегетационен период, защото има такива, ето видяхте, Кармена е 60-70 дни, това е 130-135, много дълъг срок. Така че съобразете го това и ги засявайте такива, които са с приблизителен срок вегетационен, за да не се налага после да има някакъв дисбаланс при ваденето на едните, които вече пищат да бъдат засадени навън, а другите те първа поникват. Някакъв лук червен, този беше с по-едри глави, си спомням. Ето едногодишен, подходящ за пролетна сеитба. Агостаната бяха едни такива по-малки, средни главички, мисля. 110-120 дни. Споменах за многогодишниците. По-друго имаме празовете, разбира се. Старозагорски камуш, български гигант. И те са горе-долу с сходен вегетационен период. Тук някакви преди съм сяла, са ми по-стари. Този какъв е Денсимор. Да, ето го, той също си пише, че е за едногодишно отглеждане. Да ви кажа, на много от тях не пише, но си стават за едногодишно отглеждане, защото го правиш от расът. Асеновградска каба не пише абсолютно никакви подробности, трябва да си търсиш и да си четеш. За самото засяване на семена имам подробно видео и праз как съм сяла. Сега малко в тъмни условия, като в катакомбите бях тогава, но наистина трябваше спешно да засея преди 10 дни семената. Виждате какво е днес? 15? 16? Да, на 7 съм сяла праза. Мисля, че плюс-минус един ден са тези големите глави. Ексибишъна, глобото, денситито, виждате, пораснали са, бързичко става, покълнили се, семената са качествени, пресни и съответно се случва. Интересно е, приятно е заниманието и разбира се, после се надявам резултатите да ни удовлетворяват. Надявам се видеото да ви е било полезно, да ви е било интересно и да съм събудила, разбира се, и вашия интерес към това да опитате с някакъв нов сорт или въобще да опитате да сеете
семена лук за глави още на първата година и коментирайте, споделяйте, харесвайте видеята, които се правят, за да подкрепяте нас, авторите, които го правим абсолютно с некомерциална цел, а за да може да предизвикаме интереса на повече хора да практикуват природосъобразно градинарство и разбира се да виждат, че това е възможно, че всъщност не е толкова сложно, дори отглеждането на лук от семена за глави още на първата година. Харесвайте видеото и се абонирайте за канала ми, за да не пропускате новите такива. Ще се опитам в края на видеото да сложа поне на сортовете, с които разполагам, пак табличка с вегетационния период. Мисля, че е доста полезно. Бая си играя да го търся това и да споделям съответно с вас тази информация. Надявам се да успея да го направя и да го вкарам в това видео. Може да си принтскринвате в края на видеото, разбира се, за да използвате тази информация и за вас. За сега това е от мен. Чао и до скоро! И нещо като послепис от мен, на таблицата виждате някои сортове, които имам или съм открила в хоби разфасовки на семена лук. И съответно вегетационния период определен като тип такъв, например ранен, средно късен и така нататък, или в конкретни дни. И бих искала да уточня за сорт Кармен, който цитирам по време на заснемането на видеото с вегетационен период 60-70 дни. Най-вероятно или е станало някакво недоразумение, печатна грешка, или по-скоро става въпрос за определянето на вегетационния период при отглеждането на лук за пера, защото този сорт може да се отглежда и за зелено, и за глави, и съответно техническа зрялост при отглеждането за пера, а не за луковици. Видях в чуждоезична литература, че всъщност сорт Кармен е 120-130 дни вегетационен период, тогава когато се отглежда за глави, да го имате това предвид, да уточнявам.